6, 7 и 8. И цялата енергия отива към пода. Шакира е чудесна, само че не знам дали мога да докарам нейния хип. Но ще се пробвам все пак, да. Сега ти пускам музика и забрави за стъпките. Опитай се да си импровизираш. И от тази импровизация аз ще избера едно движение и ще го вкараме заедно в хореографията, за да имаш ти част от нашата хореография, обещавам. В импровизациите съм добра. Не съм сигурна, че това е салса. Но той каза да импровизирам. Супер! Ето тази ми харесва. Тази ще вземем в нашия танц. Избрах тази поза за Натали, защото тя подчертава нейното тяло, подчертава нейната артистичност и я прави щастлива. И ще имаме, разбира се, може би в танца една единствена поддръжка. Не може съвсем да се отпусне. Само една? Само една, да. Една поддръжка? Една единствена. Само една? Обещаваш ли го пред камерите? Обещавам. Аз, Димитър Стефанин, казвам да за една поддръжка. Аз обещавам.